случка ми направи огромно впечатление, защото беше свързана с нещата, които аз разсъждавам, може би, от цяла година насам и които искам да ми станат по-познати и по-близки. И случката е следната. Един проповедник разказва как му се обаждат посред нощ жена, която той добре познава и знае, че е болна от рак и знае, че е на смъртно легло. Му се обажда 12 часа посред нощ да отиде да се моли за нея, защото тя е в големи болки. Отивайки там, той вижда, че има още няколко пастора, помолени със същата цел да се молят за жената. Когато влиза, всички пастори са с библиите си, четат от Словото, молят се и Святия Дух му казва: готов ли си да се покориш на това, което ще ти кажа? Сега искам... Значи жената е ходила, вече е изписана от болница. Вероятно това, за което той говореше, беше дренаж. Не ми е известна думата на английски, но той каза, правено е операция, но не е напълно затворена, защото всеки път през няколко дена я връщат в болница, изчистват я и пак я връщат вкъщи. И Святия Дух му казва той да легне и да положи гърдите си върху мястото, където е болестта и нали, някъде около коремните части. И да почне да се моли. При което той казва, аз представяйки си всичко това, просто не бях готов да се покоря. И Святия Дух обаче не ме оставя на мира и ме пита, готов ли си да ми се покориш. И аз му отговорих, не знам. Само вика, в този момент се представях как бих изглеждал пред всички други пастори. В един момент обаче той не устоява на това, което Святия Дух му казва. И казва, аз казах, всички затворете си очите и се наведете главите в молитва. Като в това време, нали, той прави това, което Святия Дух му казва и казва, и аз почнах да се моля на езици толкова високо, ама не се моля високо, защото знам, че високото молене ще помогне, ами се моля високо, за да заглуша мислите, които в този момент са в главата ми. Ако тия си отворят очите, нали, в какво състояние ще ме видят, какво ще си помислят. И всички ти човешки неща, които можеш да си помислиш в една такава ситуация. Едно на ръка, че там е дренажа и това е все пак гнусно, нали, да си толкова близо до него с лицето си. По някое време, казва, докато аз се молих, усетих, че нещо излезе от мен. И жената каза, и аз веднага скочих и викам, нараних ли та? И тя пак каза, и аз вика, пак я питам, нещо причиних ли ти? И в този момент, вика, тя започна да излива една мъка, която никога преди това не е излизала. И мъката е във връзка с това, че тя, докато стане на 11 години, е загубила баща си, брат си и сестра си от туберкулоза, впоследствие втория мъж на майка си и всичките си близки. И всичко това тя го е приела за огромно отхвърляне. И с цялото това нещо е живяла през целия си живот и в този момент Господ му показва коя е причината, нали, той е рак да се засели, духа на отхвърляне фактически заселва тая болест в нея и тая вечер тя бива изцерена. И докато слушах всичко това, си мислих, добре, в този момент имаше и други хора, които бяха вярващи и не само обикновени вярващи, но хора, които знаеха много за Господа, знаеха много за Словото. Защо всичко това се случи точно по този начин, точно с този човек? И съответно Господ му отведе в 8-та глава на Римляните, където апостол Павел ни казва за една помощ, която ние имаме снабдена чрез кръста на Исус и това е Святия Дух. Затова съм кръстила днешното слово помощ отгоре.
Чета 26 стих и 27 на 8 глава на Римляните. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самия Дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божия воля. И понеже когато говорим за Святия Дух, това е нещо трудно за обяснение. Това е нещо, което човек лично трябва да експериментира във връзката си с Господа. Вярвам, че Господ ще ми даде благодат да обясня всичко, което аз разбрах, но преди това искам да ви въведа в контекста на този текст, който прочетахме. Защото е важно да знаем преди това и въобще за какво говори Павел в тия няколко глави. Така или иначе, ако не знаете, Римляни е едно много последователно изложение на нашата вяра и на нашата теология. И ако човек трябва да го разисква стих по стих, то би отнело много-много време. Но в предишните глави, 6 и 7, само с няколко думи искам да кажа, че първо Павел ни говори за това, че ние трябва да сме мъртви за греха и живи за Христа. Само два стиха ще прочета. 6 глава, 6 стих. Като знаем това, че нашето старо естество бе разнато с него, за да се унищожи тялото на греха, та да не любуваме вече на греха. И 22 стих. Но сега, като се освободихме от греха и станахме слуги на Бога, имаме за плод това, че отиваме към святост, на която краят е вечен живот. Това многократно е обяснявано. Общо взето сентенцията е размяната, която Христос направи на кръста. Греха, който ни владееше до момента, в който ние бяхме изкупени от него, чрез Исус Христовата кръв, и вече имаме възможност чрез благодата на Господа да вървим в святост, променяйки се, за да станем като Исус Христос. Само че за да се случи това, ние трябва да разпънем своята плът на кръста, както казва Словото. Какво значи това? Просто да се отречем от нашите плътски искания и желания. И другото, за което говори апостол Павел, е, че нашата вътрешна борба, която се случва, това е в 7 глава, нашата вътрешна борба, която ние имаме, знаейки какво да направим, имайки Святия Дух в нас, и въпреки всичко, дерзанията на плътта, които ни дърпат назад в това да го направим. Но, стигам до първия стих на 8 глава, където казва и така, сега няма никакво осъждение на тези, които са в Христа Исуса и които ходят не по плът, а по дух. Защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа от закона на греха и смъртта. Това е истина, която никой християнин не бива да забравя, защото тя касае нашата самоличност в Исус Христос. И това е една от първите стъпки, които ние трябва да изградим в себе си, че ние сме избрани, ние сме обичани, ние сме осветени и ние имаме достъп до всички тия обещания чрез това, което Исус извоюва на кръста, но има един дял, който зависи от нас самите. Нашето вървение, нашия избор, нашето съпротивяване на плътта. Аз ви предизвиквам през следващата седмица да прочетете 6, 7, 8 глава на Римляните отново, защото има много да се разсъждава върху нея. Но така ние се връщаме на нашите стихове, които са в Римляни 26 и 27. 26 най-вече ще разсъждавам. Аз съм много така щастлива, че намерих обяснение на
всички гръцки думи, които се съдържат в този текст. Знаеш ли, че Стария Завет, оригиналният език на който... Аз пък Стария. Новия Завет, оригиналният език на който е написан, е гръцки. И разбрах колко много съдържание има в тия думи, ако човек наистина знае оригинала. За съжаление, не на всеки е дадена тая дарба да борави, да учи бързо чужди езици. Аз не съм от тия, но затова пък Господ ми изпраща хора, които знаят и от които мога да се науча. Даже аз съвсем не твърдя, че тия думички, които в момента ще ви споделя, защото искам и вие да ги чуете, аз съм ги научила, но поне вече в този текст значението съвсем така по друг начин на текста ми звучи. И връщам се отново да прочита 8 глава, 26 стих на Римляни. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самия Дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. И аз съм прибравила и още един стих, върху който ще разсъждавам върху една дума от него. Ще го прочета сега, не вярвам после да забравя, но така или иначе искам и да го добавя. Ако се върнем малко по-назад в изложението на Павел, ще видим, че има едно прословото изречение, което вярвам, че всички сме го чували и надявам се да сме разсъждавали върху него, което казва: понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. И така започвам думичките, които изразяват думата немощ. Имате ги на екрана. Първата е насос, която означава боле... Извинявайте. Всички тия думи пропуснах да кажа, че теологични изследователи са ги изследвали всъщност болестите, които Исус изцерява в Новия Завет и които са квалифицирани в 5 категории според думите, които са използвани за тях. И това е всъщност, което думичката немощ включва всички тия болести. И сега първата от тях е насос, и тя означава болести, които нямат натурално лечение. С една дума, неизлечими болести. Спин, рак, такива. Следващата дума е малакиан, която изразява болести, които са свързани с нервно-мускулната система, с гръбначния стълб. Знаете, че Исус изцеляваше много парализирани. И това са всъщност заболявания, които жив си, но всъщност не си пълноценен. Аз в това даже мога да включа и на последно време на шумялите автоимунни заболявания. Уж си здрав, обаче не си. Следващото е какос, което е свързано с душевните болести, с mentally ill, както казват на английски, или аз лично мисля, че поне 99,9% от тях са свързани с демонизиране, така че този вид немощ ще става въпрос. После, четвъртата категория, това е думата мастигос, която фактически се използва в обрисуването на римските мъчители. И какво са правили тия мъчители? Те са биели съответния човек, докато почти изпадне в такова състояние на да падне, нали? След което са го оставали за известно време и точно в момента, когато се съвземе, са го нападали отново. И такива болести, към тях може да приспаднем жената с кръвотечението, която се добра до дрехата на Исус. Това може да бъде мигрена, може да бъде високо кръвно, такива, които идват и се отиват на моменти. И петата категория, аростос,
което обрисува точно случката, която аз ви разказах с тая жена. Това е болест, в която човек е в състояние между живота и смъртта. И всичко това е включено в думата немощ. Представете ли си Святия Дух в какво огромна територия и поле на действие работи? Аз не че искам да кажа, че е amazing, че Святия Дух го прави, защото той сътвори Вселената. Въпросът е, даваме ли си ние сметка за какво става въпрос, когато казва, че той ни помага в нашата немощ. И когато става за дума за помощ, това е следващата дума, на която аз ще разсъждавам и какво точно включва това. Обаче преди това искам да се спра на Първо Коринтяни, където Павел много добре ни казва колко категории може да разделим хората, така да го кажем. Това той го казва в първа глава на Първо Коринтяни, където говори, че Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите, избра Бог немощните неща, за да посрами силните, още и долните и презрените неща на света избра Бог и онези, които не са нищо, за да унищожи тези, които са нещо, за да не се похвали нито една плът пред Бога. Но ако погледнем в тая категоризация, нали, на кои неща е избра Бог, глупавите, немощните и презрените, ще видите, че преди ни да намерим Христос, задължително, извинявайте, спадахме към една от трети категории, а някой от нас и към трети, взети заедно. Така че, знаете, в днешното общество, когато кандидатстваш за заем или кандидатстваш за нещо, нали, ти трябва да се квалифицираш, трябва да отговориш на определени условия. В случая аз мисля, че няма човек, който да каже, о, аз не отговарям, нали, на тия условия. Всички ни отговаряме на тия условия, свързани с нашата немощ, преди да срещнем Христос. Така че ние всички се квалифицираме за този вид помощ, който Господ снабди по този невероятен начин за нас. И сега какво включва думичката помощ? Значи, тя е много дълга и се състои, интересното тук е, че никъде преди това такава дума не се среща. Което там, където четах, разсъжденията бяха, че фактически Святия Дух, водейки апостол Павел да напише това, което е написал тук, е намерил дума, която е съчетание от три други думи, за да опресува точната същност на думата помощ, която той е снабдил за нас. И тая дума е сананти ламбоно. След малко ще кажа за всяка една част какво означава. Обаче, преди това искам да се върна малко на случката. Защото може би аз, докато разсъждавах, съм възразявала в себе си, че добре, нали Божието Слово има сила? И нали това, което е написано в него, всичко е истина? И когато ние декларираме Божието Слово, то работи. Обаче, в същия този момент, ако аз отида сега в една болница и почна да се моля, дали всички болни ще изцелеят? И тук искам да споделя нещо с вас, което слушах преди доста време, относно Божието всеоръжие. Ние знаем,
пояса на истината, броня на гръдник на правдата, обувките за готовност за благовестието на мира, шлема на спасението, щита на вярата и меча на духа. И ние знаем, че меча на духа, това е нашето оръжие за нападение. Меча на духа е Словото на Господа. Защо? Защото в 6 глава на Ефесяни Павел го казва. Обаче, оказва се, че има два вида меч. Единия, който прилича на копия и който всъщност не е сложен като оръжие в 6 глава на Ефесяни. Съжалявам, може би сега се сещам, че трябваше да ви покажа картинка, защото е много интересно. Той е много дълъг и те са го използвали римските войници, да, за да един вид да отклонят вниманието на врага. След което той меч има един щифт, който така пада и после те са били свободни след сражението да си ги съберат и отново да си ги сгубят тия мечове. Въпросът е, че тия мечове са служили за тренировка, за това да направят мускули, да изградят бойни умения. Обаче, когато вече влезеш в истинската битка, това, което трябва да направиш, да си извадиш меча от ножницата и да удариш на място и отблизо и силно. И сега, защо го казвам всичко това във връзка с Божието всеоръжие? Защото Божието Слово е точно това, което ни тренира, изгражда и екипира. Ние да станем добри Божии войници. Това е дългия меч. Когато обаче трябва да влезем в битката, тогава ние имаме нужда от помощта и водителството на Святия Дух, да знаем в точния момент кое точно да вземем и как да го използваме. И затова тая случка мен толкова ме впечатли, защото никой друг от тия пастори фактически не знаеше каква е причината, ние само може да гадаем. Може би същата, както при този, чийто разказ чух, било ги е срам от другите, или не са чули Божия глас, или не са се подчинили на Святия Дух. Причини колкото искаш. Въпросът е, че в този конкретен момент, точно този рак е бил следствие на конкретно нещо, което е имало нужда от конкретна молитва за конкретното изцеление. И аз мисля, че по този начин Святия Дух на мен ми отговори на един много важен въпрос, който си задавах за дълго време и затова съм толкова щастлива, че мога да го споделя това с вас. И така, нека се върнем сега на думата Сан-Антиламбано, която е съставена. Първата думичка е сан, което означава партньорство, обаче твоята част в определено партньорство. Това, което ти правиш за другия. Анти, всички знаем какво значи анти, това е нещо, което е против нещо, но също така тая дума включва в нея си и значението на много опасен. Като казвам това, веднага се сещам за антихриста, сигурно. Но когато мислим за Святия Дух и за неговата сила и мощ, това също е нещо, което може би трудно може да си го представим в действие, но той е толкова ангажиран за нас да успеем в битките си и е готов да се противопостави в нашите битки, че това е включено в тая думичка помощ, която той снабдява за нас. И ламбано означава грабвам нещо от някой. Буквално, нали, може да се сравни с това, когато ограбват някой на улицата, нали, как му крадат на бързочантата и това. Определено това е нещо, което грабваш от някой. И така тая дума изразява позицията, отношението и страстта на Святия Дух към нас. Не знам ви как се чувствате, но аз се чувствам много поласкана, меко казано. И сега обаче да се представим пак
Да речеме, наш брат, ще го наречем Драган, защото няма никой от тая аудитория, става сутринта и пред него се изправя един огромен проблем. И той казва, в Божието Слово пише, че аз ще кажа на тая планина премести се и тя ще се премести. И почва и казва, заповядвам ти в името на Исуса. Отваря се очите, нищо няма, планината седи. Дига си гласа още по-високо, издига глас, опитва се и се напъва, сменя си позата на тялото, обаче планината седи. И сега, кое е нещото, вярно ли е това, че го пише в Словото? Вярно е. Кое е нещото, което липсва? С религиозни практики и мотивации ние не можем да направим нищо. Само в духовния свят, който има интерес ние да сме толкова гротеско изглеждащи, ще ни се надсмива. Обаче ние имаме нужда точно от тая помощ отгоре. Точно тая помощ, която Святия Дух е снабдил за нас, така че в нашите неизговорими стенания да кажем помощ. Помощ, Господи. Ние имаме нужда от Тебе, Святи Душе. И тогава Святия Дух идва на помощ. Обаче, веднага чувам възражения. Аз виках, стенах, ама нищо не се случи. И тук идва на помощ един пример. Когато сложим един чайник, Святия Дух е огън, нали? Слагаме един чайник на огъня. И когато той заври, почва да излиза пара. Първо от чучурчето, а ако той е запушено, излиза от капака. И тая пара е толкова силна, че тя може да бъде превърната в друг вид енергия, да задейства друго движение. Обаче, докато това нещо в чайника стигне до момента на пара, той има нужда от загряване. И тук зависи нашето сърце колко е вкаменено. Дали е ледено, дали е във формата на студена вода, дали е леко марничко, а пък ако е почти горещо, веднага виждаме Святия Дух действие. И един пример, който може би на всеки един от вас се е случвал, когато сме в такава немощ и застанем пред Святия Дух и в нашите неизговорими стенания викаме, ние сме отначало така или някой път аз даже имам нужда да се... Не нужда ми, аз го правя, просто се просвам на очи на земята. Обаче, когато продължиш да се молиш, колко често се е случвало, в един момент ти ставаш и нещо в теб вече ти дава кураж, че нещата не са толкова зле. Във видимия свят нищо няма променено. В следващия момент обаче ти вече почваш и декларираш Словото, защото част от това Слово е изградено в тебе. То е дало живот в тебе, само че ти си го забравил или там някъде си закоравил сърцето си по пътя. И така, точно е това завиране, нали, го обяснявам по този начин. Когато ти си в немощ и когато стенеш към Господа, как Святия Дух идва на помощ и ако си студен толкова, че това не се случва веднага с примера, който давам, това е защото ти имаш нужда от изграждане чрез Словото. Имаш нужда от тренировка с големия меч, да научиш това Слово толкова да бъде вградено в тебе, че то да даде живот, то да ти даде откровение точно в този момент, когато му дойде времето. И тук съм написала с червени букви да ни забравя, но аз вече го казах. Името на Исус има сила, не когато се изрича религиозно, а само и единствено в партньорство със Святия Дух. И затова Господ ни е снабдил
Той е невероятен източник на сила, така, защото ние да можем да се справим с нашата плът. Предполагам се спомняте преди няколко минути, когато обяснявах борбата, вътрешната борба между плътта и духа в нас. И ние имаме тая сила чрез Святия Дух. Остава вече нашето желание да кажем на плътта не ти, а той. И искам да се спра още на две думи. Едната е ходатайства, която я нямам на гръцки, но смисъла на която може да се обрисува с това, когато ти си паднал в някакъв ров. Преди доста години моя син, като беше тинейджър, караше скейтборд и съответно там, където е най-забранено, в етиопските си води, които знаете ги как изглеждат, и на мен, като прочета ров, не знам защо, но винаги си представям този ров, където той се щупи ключицата, и си представям как ти си изпаднал в този ров, обаче имаш партньор. И този партньор е по-силен от тебе. И той, който де-факто върши по-голямата, или да ни кажа всичката работа, ходатайствайки в твоите неизговорими стенания. И това е Святия Дух. И когато ви казах, че ще се спра и на още един стих, той касае факта за това, че ние имаме Святия Дух. Но въпросът е доколко ние следваме и избираме да следваме Неговото водителство. Защото в повечето случаи това е трудна задача. А защо? Понеже ние все пак живеем в плът. И тая плът всячески се съпротивлява на това, което Духа ни казва. И много често, между другото искам да отбележа, че ние обвиняваме християните дявола, че върши нещо, а всъщност причината сме самите ние. Причината е нашата плът. И няма смисъл, нали, ние да му заповядваме разни неща, ами просто трябва да... Какво казваше Дерек Принс? Имаше едно много хубаво изказване, че плътта се разплъва, а другото го забравих каква беше втората част, на дявола се заповядва, мисля, че нещо такова беше. Но въпросът беше, че плътта е тая, която трябва да се разпъне. Ти не можеш на нея да по друг начин да действаш, освен да й кажеш шарап. И за това исках да включа, нали, и това изречение, което прочетах и в началото, в 14 стих на 8 глава, където се казва: понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. И сега думата на гръцки, която е използвана за управлява, е аго. И аго означава две неща. Едното е като въже за врата, примка, буквално. Другото е борба. И когато говорим за въже, нали, ние може да се сетим за различни животни, но аз, понеже имам куче, веднага ми излезе на преден план случките с моята Вера, докато я тренирах да ми се подчинява. Отначало трябваше да я науча, когато сме на разходка, тя да върви непосредствено до мене, без да ме опъва. И веднъж си спомням, Веси още беше страх от кучета, дойде вкъщи и аз си казах: не се притеснявай, Вера е вързана. Знаете малката масичка в хола, и аз просто бях сложила въженцето в кръка на масичката. Естествено, че тя, ако реши да тръгне, ще я повлече масичката, защото е колко? Към 40 кг, 35-40 кг. И тя като я видя на масичката и вика: ми тя хукни, нали ще повлече масичката? И аз си казах: да, ма тя няма да хукни, защото тя знае, че когато е вързана, трябва да стои там. И тая асоциация веднага ми изплува, когато разбрах, нали, че думата аго означава точно това вързаното свъже. Да, ние може да си направим каквото си искаме.
Ние може да вървим извън волята на Святия Дух, ние може да дръпнем въжето и да направим маса порази в живота си, а той няма да наспре. Въпросът е какъв е нашия личен избор. И думата за агония, между другото, корена е думата аго и е агонидзо. Тоест, тая вътрешна агония, която съществува в нас, когато застанем в тая плътска, духовно-плътска борба, обрисува точно тая вътрешна борба на емоции, на чувства, на мисли. Точно това, което човека разказваше в този пример, когато легнал върху болната жена и молейки се, викал на езици, за да не слуша всички тия атаки, които идват от собствената му плът. Благодаря на Бога, че ни е дал Святия Дух, за да ни помага в нашите, да ходатайства в нашите неизговорими стенания пред Бога, за да можем ние да стигнем Христовата пълнота. И сега, докато си мислех какъв пример да дам относно това, покоряваме се на духа и печелим и побеждаваме, или не се покоряваме на духа и не печелим и не побеждаваме, ми дойдоха съответно много примери на ум от моя личен живот. Част от тях за назидание, част от тях обаче успешни. Зависи доколко съм решила да слушам водителството на Святия Дух. Обаче това, което реших днес да споделя с вас, е една борба, която никой от нас не трябва да забравя никога, защото благодарение на тая спечелена битка ние имаме вечен живот. И сега ще ви я разкажа, а пък искам да не си отваряте библиите, а да слушате това, което ще разкажа, защото то е събрано от четирите Евангелия. Тия, които искат след това да си ги прочитат, написани са там, само го снимайте от слайда. И така, сега си представете, идва времето Исус да изпълни своята мисия. Преди това той е говорил на учениците си. Духът на истината, духът на истината, духът на истината. На няколко пъти в Евангелието на Йоанна ще видите как той им говори за Святия Дух. След което се качва на Елеонския хълм и там отива в Гецеманската градина да се моли, като взема трима от учениците си с него. И Библията ни обрисува, че той върви няколко крачки и просто пада, молейки се: Господи, ако е волята ти, нека ме отмине тая чаша. През това време учениците спът. Той се моли, връща се и казва: Вие спите ли? Събудете се, защото имаме нужда от молитва. Той знае, че е настанал часа, той знае какво го чака. И точно тая агония е в душата му. И как разбираме в Евангелието на Лука, който е лекар, обрисува едно състояние, което е следствие на такъв огромен стрес, много рядко среща на болест, която се появява, т.е. нещата, които се вършат в мозъка, афектират до такава степен тялото, че най-горния слой на кожата се разделя от следващия слой и се изпълва с кръв. И тая кръв в последствие минава през порите и излиза навън, смесена с пота. И това е, което се случва, докато Исус се моли. Но казва: не да бъде моята воля, а твоята воля. И така три пъти той се връща и три пъти се моли. Накрая спечелва битката в духовни места с плътта си. И в този момент вече идва той, който го предава, с една тълпа хора и римски войници, които са въоръжени. Представете ли си
какво са знаели те за Исус и каква сила са очаквали срещу себе си, за да дойдат всички тия хора въоръжени. И го питат, той ги пита, кого търсите? Търсим Исус Назарянина. И той казва, аз съм. Това е същата дума, между другото, на гръцки, която той изговаря, когато се представя, когато Господ се представя на Моисей. Аз съм. И в този момент от цялата тая сила тълпата назад и падат. И точно в този момент един от любимите му ученици, воден от своите плътски страсти, взема един нож и отрязва ухото на говорителя на първосвещеника. Сигурна съм, че му имал започти от преди това, защото той е говорил какво ли не за Исуса и за неговите ученици. Обаче, какво му казва Исус? Чашата, която ми е дадена, да я не пия ли? И хоп, само с едно полагане на ръка, ухото оздравява. Всичко това ни говори, че в момента, когато се случва тая случка, Исус е имал пълна сила и власт. И то го пише в едното от Евангелията, че мога да извикам легиони ангели да воюват за мен. Но той е взел решение да изпълни това, което Господ е наредил. И в този момент, въпреки че го вързаха и го заведаха по пътя към Голгота, той се покори до смърт да следва това, което Духът го водише да направи. И аз мисля, че по-силен от този пример ние не може да дадем. И оставаме днес с въпроса в тая вътрешна борба, която се води, в тия наши неизговорими стенания и молитви, какво решение ще вземем и кого ще последва.